Спомняте ли си това? Охрана! Охрана! Ти е най-големият буклук, който съм виждал през живота си. Там мама подрози. Не! Ей! Чакай! Това са най-простите, най-селските, най-тъпите същества на света, безмозъчни, разбирате? Да. Искаш ли да плясна един шамар? Един селски бед, пълен с комплекси. Ти си един простак, всичката видяха един селен, гнусен. Нещо да имаш да ми кажеш, ела ми го кажи. Не ме дръпни ти, да не пътнеш от стола. Образец ако приканаш за или звъни. Защото много дете съм събър. Какво ще стане? Много работа му остана. Дете прави много това. Няма да ми се правиш на голяма работа. Били звъни. Бах ми издива. Грозния. Сега какво правиш? Ако правиш Грозния. Ще побъркаме тук. Ай, Букук мръсян. Направо не мога да гледам. Често, ви българи ли сте? Какви сте? Направо не мога да разбера. Дек са ти пръстени. Ей ги. Ами, бе, да си го харесвам пак. Ставам. Какво те кара да се чувстваш щастлив? Ще заформям връзка с едно момиче, което харесвам още от първите дни. Ето, знаете какво? Нищо успешно мисията! Петя, коя? Тодорова Даскалова. Аз съм си момиче, едно обикновено момиче очертава. Биг Брадър, опасност. Усетим опасност, тревога. Помня ли се правиш, че не виждаш или... За кое? Че Пепи е жена? Пепи не е жена. Мепи си е живо момче. Всичко това вече сте го виждали. Сега се подгответе за нещо изцяло различно. Гледайте началото на Big Brother Family. Понеделник, 20 часа, само по Нова телевизия.